предполагам, че всички ли сега си ги е любопитно, нали, каква провокация аз си мисля. Ама, какви ми ги така? Сега, малко предистория. Тези от вас, които са в групата Същественото невидимо за очите, преди около 2 седмици сигурно са забелязали едно стихотворение на Калина Влади, това е ново стихотворение, което имаше така много провокативен характер. И на тези, между прочим, които не са в групата, да заповядат, така да си рекламирам аз моята група, нашата група, не? Там тя се публикува едно стихотворение, ако ти дам, или нещо подобно беше. И аз... ако ти дам, нали, сега. Човек може да си помисли много неща, но сега ще видите за какво става въпрос. И аз тогава като коментар написах, че стихотворението е много хубаво, но е много провокативно и аз самият се чувствам някакси така. Кажи си го направо сега, какво се позлобиколя на чакай, спокойно, ще го кажа спокойно. И тогава и отговорих, че ще дойде един момент, в който аз сигурно ще се опитам да направя поетичен дует с Калина Влади. Да, спокойно. Сега, значи, аз не съм сред поетите, но се опитах така да се направя нещо. Надявам се да оцените и моята поетично майсторство. Сега в момент ще чакате да намеря. Така. И това сега за тези от вас, които не знаят, съм разпечатал нейното стихотворение и ще помоля Калина следното нещо да направи. Което стихотворение се състои от куплети. Да. Прочиташ куплета, първият, аз ти отговарям на първият куплет, какво ще ми дадеш, какво ти давам. Поетичен диалог! Така. И така, да се надявам, че ще се получи нещо, което ще оцените. Да пиля водичка, защото вие... Това е абсолютно извън сценария. Така, значи самото стихотворение, аз съм забрал да го... Мисля, че беше... Не, когато не, ако ти дам. Ако ти дам малко има такъв... Ако ти дам стихотворението моето, а твоето не знам. Ма не, твоето не е ако ти дам, когато ми дадеш, когато ще се пресня. Не е вярно. Ако ти дам, се казва моето. Ако ти дам, да, така беше, да. Добре. Моето се почави, моля. И така, значи ще помоля тогава Калина Влади да се чете нейните си куплети, като ме оставя аз да отговарям в поетичен такъв диалог. Наистина стихотворението ми се казва, ако ти дам, обаче той го е направил в поетичен диалог. Го е направил как му е хрумнало, Бога ми. Така, ще се опитам, да вляза в ритъм. Така, ако ти дам струните си на душата, каква мелодия оттам ще зазвучи? Дали ще е като милувката на вятър или ураган покрай мен ще прозвучи? Когато ми дадеш тези струни на душата, мигом Моцарт навред ще зазвучи. Но не, няма да е сполаха на вятър, а торнадо в мен и в теб ще зазвучи. Мале. Ако ти дам от топлината на сърцето, или пък него дълбоко аз те приютя, ще стопли ли твоето сърцето, дето луташ се да търсиш мнима свобода? Когато ми дадеш, но не е мнима свобода, спирам да се лутам и се да търся гореща нежност от жените по света. А с бурна страст само теб ще разтърся. Ако ти дам моята вяра в мечтите, с които исках само с теб да полетим, към синия простори, към звездите, едва ли бурите в нашата укротим. Когато ми дадеш твоята вяра в мечтите, но с надежда само с тебе да летим, тогава ще са ни отрязани крилете. Трябва в полет всички да сме до един. Мале. Ами, ако ти дам безсънието на моите нощи, когато мислите ми стенат от безсилие, а тишината е с подавен вик немощен, за промяна ще проявиш ли ти усилия? Когато
Весънието в нощите ти знойни ми дадеш и то се слее с моя сън. Тогава вика и тишината ще са вълшебни в екстаза на магично буйният ни огън. Ако всичко това аз на тебе дам, ще остана гола, само по надежда, че все още има в света голям любов, с която и слепец проглежда. Ако дадеш ни всичко и останеш гола, с любов и нежност пак ще те обличам. И ще извишиш ти снага като топола, а аз до седми си дъх ще те обичам. Това имате едно стихотворение. Не се предавам, аз сега ще преценя дали ще се предаде. Още продължава моята провокация. На твоите въпроси аз ще отговоря с въпрос. С куплет. Ще помоля после ти да проявиш творческия си усет и да ми отговориш с куплет. В рамките на 5-10 минути, толкова колкото Ромео Танев ще ни изсвири някаква песничка от неговия репертуар, а аз да те провокирам с моя въпрос. Дали ще мога в нещата аз да сложа ред, като сега поискам аз пък ти да ми дадеш любов, хармония и свобода навред, но без безсънни нощи, а с вяра и купнеш. Заданието е това. Взимаш химикалчето и отговаряш. Ромео, имаш възможността, заповядай тук. А тя сега ще се опита да ми отговори на моя куплет, на моя въпрос. Не знам, аз се разбрах, че без клавиатура не може. За телефон, как ще бъде с химикалче? Да се опита. Това е провокацията. И така, Ромео Танев да ви представя. Той ще ги забавлява за времето, докато Калина ще види как ще ни отговори. И този сняг ще мине, невидим ще изчезне, невидимите бездни на идните години и само от картини, рисувани по памет, наивно ще ни мамят, рисувани снежинки. Може би това е вълшебството, което остава под небето след всеки сняг нетраен. Усмивката ти бяла над преспите ще литне, ще стопли някой скитник, а ти ще зъзнеш шала и аз ще зъзна също, с очи за тебе слепи, ще стопли чужди шепи, въздишката ти бяла. Може би това е вълшебството, което остава под небето след всеки сняг нетраен. Може би това е вълшебството, което остава под небето Всички може да пеете. след всеки сняг нетраен. Поздравете за Ромео. Ромео продължава да жду. Може да... Вече вечерта така премина в извън сценария, така че може да се отпуснем и може да ви малко помага стъга да вънка. И да ми кажем.
Не остарявай любов в телата ни топли и следи. Ах, неуверена нежност още в очите ми свети и подозрително блясват шпаги на отминали страсти извън на решителна битка за невъзможното щастие. Не остарявай любов, толкова страшна и дълга. Опровърганото време легна, умило ме хълбо. Нека се тъй да гризеш, да надеждата острия залък. Късно е косио да спреш, ама е рано да се прощаваш. Не остарявай любов, чуваш ли много те моля? Абе, кой те гримира така в тази изтъркана роля? Кой в този смешен костюм глупаво те облякал? Всичко е само игра и всичко е само спектакъл. Не остарявай любов, и на мене от време на време пердето ми пада. Искам Таня да тръгне гола, нахална и млада. С ногти зъби до край, своята чест отстоявай. Но не остарявай любов, моля те, не остарявай. Не остарявай любов, чуваш ли много те моля? Кой те гримира така в тази изтъркана роля? И кой в този смешен костюм глупаво те е облякал? И всичко е само игра, и всичко е само спектакъл. Не остарявай любов, в телата ни топли следи. Ах, неуверена нежност още в очите ми свети и подозрително блясват шпаги на отминали страсти звън на решителна битка за невъзможното щастие. Браво! Елина, до къде стигна? Довършвам. Много сложна задача. До подкрушата. Добре. Имаш ли още нещо, което да мислиш? Дай нещо по-популярно, например на Тоника или нещо този род, за да можеш да го правим. Искате ли да правим всички заедно? Айде си го. Абе всички няма, ама някой ще включат. Ще направиш проучване, Крито. Да. Има проучване, има. Сега сме в Италия, не знам какво ще оцела. Какво да оцениш? Няма извън сценария, не сме се договаряли нищо. Чакай, да се стои малко, бе. Да го снимаме, бе. Ами аз съм почти готова. Раздръж. Весело. Стара чудесно. Още преди да те срещна в живота си, теб аз обичах. Звездни гравюри и улични фотоси, звездна поличба. В пусти площади и празни понятия, цирков спектакъл. По телевизия, по телепатия, теб само те чака. Много години без шум са сближавали тази минута. Колко причини света са създавали двата маршрута. Звездния
Един сблъсък на влюбени атоми викна вселени. Още преди да започне съдбата ми ти бе до мене. Ти ме въздигаш по стръмните пътища, ти ме възпираш. Моите кошмари и приказни сънища ми режисираш. Двама се лутаме болка и в истина в гняв, гняв и сърдечност. Тази любов е безкрая, единствена миг като вечност. Тази любов е безкрая, единствена миг като вечност. За вас пя Ромео Танев. Нека още една, защото съвсем мънинко ми остана. Останаха ли само тези, които са много скъпи песни? Като да си пълни. Какво да спреме нещо? Приятели в... Те се скитаха поред. Винаги Ме усмихнали победа, преди разходени, после търсиха реката, винаги двама, винаги. И кипи под тях водата, чак добра, чак добра. Кой се спомня за полето, с младите чета, но приятели ще има нещо да ви тичат там сега. Дори тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи под тях водата, чак добра, чак добра. Дали ще мога в нещата аз да сложа ред, като сега поискам аз пък ти да ми дадеш. Любов, хармония и свобода навред, но без безсънни нощи, а с вяра и купнеш. Трудничко беше, но не е невъзможно. Дарявам те с хармония в любовта, но свободата навред, знай, е отговорност, която провокира и обичта, и верността. Изпълнена с купнеж съм за твоята готовност. Браво! Ами, отиваме към една друга приятна част. Обаче аз преди тази приятна част, като свирише Ромео, ми мина през ума. В една голяма част от нашата вечер, тя мина така с под знака на любовта, с хармонията, свободата. И аз имам едно много любимо четиристишие на Шандор Петьов. Ще си позволя да го цитирам и да го прецизирам. Две неща ни трябват на земята. Това са любовта и свободата. Жертвал бих живота за любов, а любовта за свободата за любов. И прецизирането. Но за какво ми е свободата, ако ми липсва на калина душата? Тиха! Това прозвуча като почти обяснение. С тази... Като почти обяснение. Приятели, преминаваме към... С това ние покучихме, така да се каже, нашата тая част, която е
отговорната. Надявам се, че ви хареса, Ами... защото ние с вложихме много така, сърце и душа. Да се получи нещо по-различно, нещо по-разкрупено. Не знам дали се е получило, но това, което предполагам ще се получи сега, ще бъде в следващия момент, когато така, без никакви сценарии, черпиме с винце, чаша винце и вино веритас, казва хората. Ще си споделим някои така мисли, без да използваме микрофон. Тези от вас, които желаят, биха могли да разчитат и на автограф. Тук са нейните книжки. А за всички, които бих пропуснал, аз не бих искал да посрена, просто ще ви кажа. Прекрасни дни, вълшебни нощи и на здраве!